Здравейте! Днес ще се задържи облачно, но само на отделни места ще превали слаб дъжд. Минималните температури ще са между минус 1 и плюс 4 градуса, максималните между 7 и 12 в София около 9. Ще духа слаб в източните райони до умерен североизточен вятър. Облаци ще има и на морския бряг, но ще е без съществени валежи. Ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Над планините облачността ще е значителна, но само на отделни места ще превали слаб сняг. Под 1000 метра дъжд ще духа до умерен североизточен вятър. Утре все още на отделни места ще превалява, но в сряда облачността ще се разкъсва и бавно ще намалява. В четвъртък и в петък ще бъде предимно слънчево, температурите ще се повишават и в цялата страна минималните ще са положителни, а максималните около и над 15 градуса. Това е прогнозата за времето. Следват новините с Владимира Илиева.